Какво си спомня за нападението с нощи бившият президент на Българския футболен съюз Валентин Михов и какво е състоянието му? За мен е най-вероятно е грешка. Венецианската комисия ще се произнесе до средата на ноември по проекта за нова конституция. Кой влиза в състава на Временната парламентарна комисия за предложението за нов основен закон? Доналд и Мелания Тръмп са заразени с COVID-19. Как това ще се отрази на президентските избори? По света и у нас 18 започва. Добър вечер. Бившият президент на футболния съюз Валентин Михов е пребит тази нощ. Той е нападнат от непознати, когато се е прибирал към дома си в столичния квартал Младост 3. Михов е настанен във военно-медицинска академия без опасност за живота. На мястото на инцидента с повече подробности е Иво Никодимов. Иво, здравей! Какво се е случило и какво знаеш за мотивите за нападението? Здравей, Нора. Михов е нападнат в този тунел, който се намира буквално на метри от входа, в който живее. Прибирал се сам около час след полунощ. Свидетели на нападението няма. След като побойниците са избягали, Михов е потърсил помощ по телефона от своята съпруга. Вижте още за инцидента в репортажа, който направихме заедно с Бюлент Мюмюнов. Валентин Михов е гледал със свои приятели мачовете на Лудогорец и ЦСКА в Лига Европа в съседен блок. Малко преди 1 часа след полунощ тръгнал да се прибира. В тунела, който води към входовете на блока, е нападнат в гръб и е отнесъл няколко удара. Не е видял лицата на нападателите си. Отивам към по-добре. Тежка нощ си изживели. Имаше малко проблеми. Се оправяме, оптимист. Не знаете на защо се е получило така? Смисъл, нямате ясна идея? Не, не. За мен е най-вероятно е грешка. Побоят се е случил за по-малко от минута. Най-вероятно нещо е стреснало нападателите и тримата са побегнали през тунела към междублоковото пространство във вътрешността на квартала. Тогава Михов в гръб ги е забелязал, че са с качулки. Обадил се на съпругата си, а тя е подала сигнал в полицията. Съседите на бившия шеф на футболния съюз са разбрали от медиите за случилото се. Тук свети нощем, не е тъмно. Е тъмно, за лампа работи. От тук не се вижда от тези. Ако някой е бил тук, не знам. Разследващи правиха оглед на мястото днес до обяд и взети са записи от всички охранителни камери в района. Работи се по всички версии за вероятен мотив за нападението. От Футболния съюз осъдиха нападението над Валентин Михов, който освен бивш президент на организацията и настоящ член на изпълкома, оттам призовават властите да предприемат незабавни мерки за разкриване на извършителите. Благодаря ти, Иво, за включването. Другите теми по света и у нас. Венецианската комисия ще се произнесе до средата на ноември по проекта за нова конституция, съобщи депутатът от ГЕРБ Десислава Атанасова. Атанасова оглави нова временна комисия за разглеждане на предложението за нов основен закон на ГЕРБ. БСП и ДПС отказаха да участват. Още от Александър Марков и Десислава Маркова. Венецианската комисия ще работи дистанционно в срок от месец и половина, става ясно от писмото и оповестено от Десислава Атанасова. Поради ограниченото налично време, становището по принцип ще се разглеждат само измененията, касаещи съдебната система и измененията, свързани с независимостта на съдебната система. Бившият здравен министър оглави временната комисия за разглеждане на проекта за нов основен закон. Комисията само ще дискутира промените. Комисията няма функция на Велико народно събрание. Тя не може да променя конституцията. Не така мислят обаче от опозицията, които отказаха да участват в съставянето на новия орган при гласуването в пленарната зала. Под групата на Движението за права и свободи няма да има предложения, виждам. Колегите напускат залата. Комисията трябваше да бъде съставена от 16 депутати, но с излизането на ДПС и отказа на БСП да участват, състава ще бъде от 10 души. Предлагам за член от групата на независимите господин Спас Панчев. Вие наистина сте решили
цирка да бъде пълен и да бъде до край. Да. Може ли секретаря на парламентарната група на ГЕРБ да предлага от името на независимите Спас Панчев? БСП определи комисията като опит за печелене на време за управлението. Пожелаваме ви успех в това начинание, което е абсолютно безумно. Комисията ще работи 2 месеца. Първото заседание на комисията ще бъде следващата седмица, като то ще се излъчва онлайн за пълна прозрачност. Комисията ще работи 2 месеца. В състава и влизат още Тома Биков и Красимир Ципов от ГЕРБ, Християн Митев и Борис Ячев от Обединените патриоти, Симеон Найденов, Пламен Христов, Елена Пешева от ВОЛЯ и независимия Спас Панчев. Премиерът Бойко Борисов е разпитван в прокуратурата за къщата в Барселона. Това става ясно от отговорите, които от държавното обвинение са изпратили до Комисията по граждански свободи ЛИБЕ в Европейския парламент. В писмото се отговаря на всички поставени въпроси. От прокуратурата подчертават, че по сигнал на гражданско сдружение БОЕТ се проверява случай, станал известен като къщата в Барселона. Освен премиера Борисов, били разпитани всички посочени в сигнала лица. Назначени са данъчни ревизии на физически лица и фирми, както и проверка на доходи. По линия на Международното полицейско сътрудничество е поискана информация и от Испания. От държавното обвинение обаче подчертават, че въпреки изминалия вече дълъг период от време, отговор от властите в кралство Испания все още няма. В отговора на прокуратурата до комисията ЛИБЕ са посочени още разследванията срещу бившия екоминистър Нено Димов и заместника му Красимир Живков, които са били представители на управляващата коалиция в правителството. Изборяват се още редица разследвания срещу водещи бизнесмени, като се отбелязва, че част от тях вече са в съдебна фаза. В писмото се подчертава още, че, цитирам, действията на прокуратурата на Република България в последните 2 години във връзка с противодействието на престъпността и налагането на върховенството на закона са безпрецедентни по своя характер в най-новата българска история след 1989 година. Целият отговор на прокуратурата можете да видите на сайта bntnews.bg. Лидерите от Европейския съюз се разбраха да засилят координацията и работата по разработването и разпространението на ваксина срещу COVID-19. Във втория ден от срещата на върха в Брюксел те обсъдиха функционирането на вътрешния пазар след пандемията от коронавирус и ускоряването на дигитализацията. Българският премиер Бойко Борисов разговаря днес преди началото на срещата на върха с председателя на Европейската народна партия Доналд Туск. Обобщение на срещата на върха от Десислава Апостолова. След срещата Доналд Туск написа във Фейсбук, че е имал открит разговор с българския премиер. По време на неговото управление страната измина дълъг път, но остават предизвикателства. Необходими са допълнителни реформи по отношение на върховенството на закона, независимата съдебна система и борбата с корупцията. Демокрацията ще има последна дума на изборите, смята Туск. От ГЕРБ съобщиха, че премиерът е получил подкрепата на ЕНП. Европейските лидери обсъдиха днес пандемията от COVID-19. Според Урсула фон дер Лайен, епидемичната обстановка в Европа остава тревожна. Европейската комисия вече подписа 2 договора и в момента договаря нови 5. Водим преговори с още 4 фармацевтични компании. Инвестираме в разработването на ваксина сега, за да гарантираме по-късно ускоряване на производството и достъпа до нея на гражданите на Европейския съюз. Бойко Борисов подчерта необходимостта от автономия на Европейския съюз по отношение на медицинското оборудване и лекарствата. Аз продължавам да считам, че ние относно цялостното медицинско оборудване, включително ваксини, лекарства и, разбира се, болнично такова, трябва да бъдем абсолютно автономни като Европейски съюз от вноса от трети държави. Още повече, ако имаме по-трудни политически отношения с тях. В това отношение България е готова да се включи с това, което реорганизира като своя продукция, защитни облекла, маски, шлемове, респиратори и всичко останало. Европейските лидери се разбраха и от днес вече са в сила санкции срещу 40 души в Беларус, отговорни за изборните фалшификации и репресиите. Александър Лукашенко за сега не е сред тях. В отговор Минск обяви ответен списък с санкции. Европейските лидери призоваха Русия за безпристрастно разследване с международно участие на отравянето на Алексей Навални.
Те изразиха солидарност с Гърция и Кипър в конфликта им с Турция за сондажите в Средиземно море, но за сега тонът им към Анкара остава дипломатичен. 27-те призоваха и връждуващите страни в конфликта за Нагорни Карабах да седнат на масата за преговори. Реплики си размениха президента Радев и министъра на отбраната Каракачанов за охраната на въздушното пространство. България да не допусне прекратяване на охраната на въздушното ни пространство в интегрираната система за отбрана на НАТО. За това призова президентът Румен Радев. Военният министър Красимир Каракачанов отговори, че никога не е било на дневен ред спирането на въздушното патрулиране, но остава проблемът с годните за патрулиране изтребители. Коментарите бяха направени след церемония, на която държавният глава повиши в длъжност досегашния командир на военновъздушните сили генерал-майор Цанко Стойков, заместник началник на отбраната, и го произведе в чин генерал-лейтенант. Сега ще включим Николай Минков с подробностите. Ники, слушаме те. Добър вечер, колеги. След като държавният глава повиши в звание длъжност висши командири от българската армия, той акцентира към основното предизвикателство, което сега стои пред тях на дневен ред, а именно бързото освояване на новото въоръжение и техника, придобито по модернизационните проекти за армията и интегрирането му към сега съществуващото, както и не на последно място, той обърна внимание върху обучението на личния състав. Специално внимание държавният глава обърна върху липсата на достатъчно летателни часове за пилоти от изтребителната ни авиация и предупреди по никакъв начин да не се спира въздушното патрулиране по източния фланг на НАТО, което е част новите уражени системи, които се внедряват в армията, налагат изцяло нови модели на обучение, подготовка, логистично осигуряване и нова инфраструктура. Това заяви президентът пред повишените висши офицери, като откори основните проблеми пред армията. Вашето най-голямо изпитание ще бъде да поддържате и развивате нови способности при ограничени ресурси, без да допускате отпадане на важни задачи и загуба на човешки живот. Държавният глава поиска повече летателни часове за изтребителната ни авиация и предупреди да не бъде спирано въздушното патрулиране. Налетът е катастрофално нисък и аз апелирам отново към решителни стъпки от страна на политическото и висшето военно ръководство за възстановяване на нормална летателна дейност с цел минимизиране на риска пред летателния състав и недопускане прекъсването на мисията по охрана на въздушното пространство на Република България в интегрираната противъздушна и противоракетна отбрана на НАТО. Военният министър отговори, че ВВС нямат проблем с патрулирането и акцентира върху липсата на достатъчно самолети. Ние не се разделяме с Air Policing и никога не сме имали подобно намерение или подобна политика. Основание за каквото и да е тревога или въпроси в тази посока. Средства към момента има достатъчно. Проблема е с самолетите. Защото когато години наред се е рязало, не се е мислило, че има пилоти, няма да има на какво да летят. И че за тези самолети, които ще останат, ще трябват допълнителни средства за поддръжка. Каракачанов коментира и сроковете, в които може да бъде подписан договорът за доставка на нови бойни машини за пехотата, след като днес в Министерството на отбраната бяха отворени офертите на двете фирми, достигнали до финала – General Dynamics и Patria. Официално до обявяване на това, кой е класиран, на първо и на второ място ще има поне една седмица. Оттам нататък започват преговори за подобряване на офертата. Идеята е, ако всичко е наред с двете оферти, до края на януари, най-късно февруари да има договор. Общо 1,5 милиарда е заделила България за купуването на 150 бойни машини за пехотата. Нова схема за 30 милиона лева в подкрепа на засегнатите от COVID-19 малки и средни автобусни фирми стартира днес. Средствата се отпускат от оперативна програма иновации и конкурентна способност. Автобусните превозвачи могат да кандидатстват за суми между 3000 и 450 000 лева. От Министерството на транспорта са изчислили, че около 1500 са малките и средни автобусни фирми, които могат да се възползват от безвъзмездната помощ. От бранша поискаха по-малко бюрокрация при кандидатстването. Това, което на практика очакваме е да се проведе една наистина облекчена процедура. Наистина е жизнено важно за нас тя да стартира, защото тя ще даде една глътка въздух на целия бранш, за да можем да оцелеем. Транспортният министър ги успокои.
Ще се разпределят по оборота на фирмата, съвсем обективно. Достатъчно е да имате качеството и валиден лиценз за извършване на дейността. Проверка за корупционни практики сега е в фокуса на вниманието на Министерството на икономиката. Лъчезар Борисов заяви, че неговото ведомство кандидатства пред Брюксел за цялостен анализ на бизнес средата у нас. Вече имало и резултати от анкета сред произволно избрани 200 фирми за административен произвол. Всяка корупция не сме установили. Имаме 11 сигнала, които се работят от правоохранителните органи, над 37 сигнала, които са общи, които са за административно забавяне. Скоро 173 милиона лева ще бъдат на разположение за микрофирмите чрез оперативна програма Конкурентоспособност, заяви Борисов. Той увери, че документите на 6000 отхвърлени по процедурата компании ще бъдат преразгледани отново. Двама бивши шефове на агенция Пътна инфраструктура отиват на съд с обвинение за длъжностно престъпление заради катастрофата с автобус край Своге, при която загинаха 20 души. Това съобщиха от прокуратурата. Това са Светослав Глосов и Дончо Атанасов. От обвинението информираха още, че Глосов не е изпълнил служебните си задължения, защото не е свикал извънредно заседание на управителния съвет на АПИ, на което да докладва отказа на изпълнителя Трейс да извърши пълна подмяна на асфалта на пътя. Глосов не направил необходимото и за извършването на експертиза за състоянието на пътния участък. Другият обвиняем Атанасов, според прокуратурата, незаконосъобразно не е свикал извънредно заседание на управителния съвет на АПИ, на което да се вземе решение за средства за поддържането и ремонта на пътната отсечка. Вследствие на това не била възложена подмяната на износващия пласт в участъка. С действията си двамата целели да набавят за фирмата изпълнител облага на стойност над 60 000 евро. Близо 4 пъти са се повишили учителските заплати за последните 10 години. Тези данни от националната статистика бяха оповестени днес на конференция на Синдиката на българските учители. 1260 лева ще бъде стартовата учителска заплата от 1 януари. Вследствие на повишените вече на 3 пъти заплати, все повече младежи учат педагогика, каза министър Вълчев. Днес учителите представиха данни на националната статистика, според които за 10 години средните учителски заплати са скочили с 394%. През 2009 са били 444 лева, а след увеличението през 2021 ще са 1750 лева и ще са по-високи от средната за страната, която е 1500 лева. Американският президент Доналд Тръмп и съпругата му Мелания са заразени с COVID-19. От Белия дом съобщават, че 74-годишният държавен глава има леки симптоми на вируса. Двамата съобщиха, че се чувстват добре и са под карантина. Заразяването на президента обаче поставя въпроса, ще има ли втори дебат между Тръмп и Джо Байден на 15 октомври и как ще продължи кампанията преди президентските избори. 30 септември Миннесота. Доналд Тръмп раздава шапки на свои симпатизанти. Подобно на повечето му предизборни митинги и на този малцина с маски. А само няколко часа по-късно 45-ти американски президент съобщи, че има коронавирус. Тази вечер първата дама и аз дадохме положителни проби за COVID-19. Карантината и процесът по възстановяването ни започват незабавно. Ще минем през това заедно. 74-годишният Тръмп е с леки симптоми. Той и съпругата му Мелания се лекуват в Белия дом. Предполага се, че са се заразили от съветничката Хоп Хикс. Джо Байден написа в Твитър. С Джил пожелаваме на президента Тръмп и първата дама Мелания Тръмп бързо възстановяване. Ще продължим да се молим за здравето и безопасността на президента и неговото семейство. В дебата на 29 септември двамата не се ръкуваха и стояха на повече от 3 метра разстояние. Пожелания за скорошно оздравяване на президентската двойка дойдоха от лидери от целия свят, включително от бразилския президент Болсонаро и британския премиер Джонсън, които също преболедуваха вируса. Самият Тръмп почти никога не е носил маска на публични места, а неотдавна се подигра на Байден, че е прекалено предпазлив.
Някак не мога да си представя как стоя в овалния кабинет и посрещам президенти, премиери, диктатори, крале и кралици с маска. Просто не го виждам. В началото на пандемията Тръмп отричаше, че вирус изобщо съществува, а в последствие изрази увереност, че страната му няма да бъде засегната от него. Сега Съединените щати взема едно от челните места по брой жертви и заразени. Вирусът няма шанс срещу нас. Няма държава, която да е по-подготвена и по-устойчива от Съединените щати. Новината за заразяването на Тръмп светкавично даде своето отражение и на борсите, които отчетоха чувствителен спад на долара. Към последните данни за разпространение на коронавируса, още 263 души с положителен тест за COVID-19 в страната. Направени са 4843 теста. Това означава, че 5,4 на 100 са носители на вируса. AC/DC се завръщат на сцената. Легендарната австралийска рок-банда намекна, че отново се е събрала. В профилите на групата в социалните мрежи беше качена снимка на трима от създателите. Вокалистът Брайан Джонсън, барабанистът Фил Ръд, басистът Клиф Уилямс и още двама музиканти. По-късно се появи и въпросът готови ли сте, придружен от кратко видео, за което се предполага, че е част от нов сингъл. AC/DC официално сложиха край на кариерата си след прощаването турне през 2016. Тогава Джонсън съобщи, че има проблеми с гласа и беше заменен за част от концертите от фронтмена на Guns N' Roses Axl Rose. Споделяме важното на сайта bntnews.bg, на мобилното приложение BNT News и на страницата на Посвети у нас във Facebook. От мен довиждане и приятна вечер!